Суверен, тайната за Болгария. Нищо повече и нищо по-малко. Болгария, държава на небесната музика. Болгария, държава на Бога между човеци. Суверен на небесните птици във времето преди всяко време. Да бъде родено, където Дух Божий отгоре наглежда и вижда. Трижди по три славословие съвенцеславие на вселюбящо сърцето човешко своето заради моето и нашето тържество. Заредено с правда наистина нежели срестосте ся между тях скоре облобизасте ся ради веди, защото знае какво ест ще бъде дадено като зело върху земля иже и беше, и ще остане, и ще пребъде. Където Дух Божий отгоре наглежда и вижда. Суверен на небесните птици във времето преди всяко време, да бъде родено. Райска градина на Бога на небето и на земята в центъра между човеци от старите най-нови във времето, за арийска, националната песен за небесното превъзходство. За човеци от най-новите на духа във Вселена върху земната твърд в океаните на живота. Където сте, център на веди в познавателно естество към космическа одисея още от вчера. Време във времето преди него, да бъде родено. Преди теб направено, още преди милиони години от ангели Божии в естеството на ден първи, когато е тръгнало времето. И пространството в него. Всяко движение в резонанс, за създадени с промисъл на детайлите. Ден един, единствен миг, от преди времето с творческа мисъл, за него. Най-първият ден за големия взрив на все цяло, изцяло. Се проникване с наитие навсякъде и във всичко. Където, навсякъде покрай теб ангели многооки, се поздравяват с поднебесните ангели, наземния княз на мира. Виж ведическо естество, като светкавица на бърза промяна, ако потребва. Когато си сам изоставен никога, не си бил нито сам, нито сама, нито сте изоставени. Но, защото е трябвало заради Божия правда след тежкото падане през 866 година наречено освобождение, за религиозната окупация, виж, Х, Р, О, Н, О 2026 година. Суверен. Се изправи бавно наглеждан от Бога в ръцете на земния княз на мира. С неговите, сатанински и демонски инструменти на човешката власт върху човешки останки, заради човешката напаст. В центъра на света, който очаква, вселенска стихия за домашно огнище. Духовно пристанище за родени от Бога. На небето и на земята спасителна лодка. Магистрала по пътя към изначален, вечен живот. Изначално място за доброплодни. Крепост на Майката Божия в теб. Светилник в мрачни подземия. Награда в спокойното битие. Духовно пристанище. Като място за човешки души, намерени и изоставени. Заради Божия правда след тежкото падане през 866 година. Болгария не се ражда от биологична материя. Болгария не се изговаря на нито един човешки език. Болгария е навсякъде. Ако има дух на тържествена истина, за всяко начало. Един дух. Нищо по-малко. Защото Болгария не е славянска държава. Не е славянска държава. Болгария е арийска звезда. На небето и на земята. Планета Болгария. Суверен е Болгария. Защото Болгария не е подкожната мазнина. Болгария не е човешко богатство. Болгария не се докосва вулгарно. Болгария не се краде. В Болгария не се безчинства. В Болгария не се избиват можещи и духовни, без съд и присъда, без кошници по закон 404. Тази Болгария не е в човешкото множество на голямата глутница. Защото Болгария не завижда. Болгария е навсякъде. Болгария е твоята свобода. Болгария е достатъчна за цял живот, а в океаните на живота небесна лодка със светилник отгоре. За теб, България, не е религиозна подметка демек чепик от галуши за най-лошите свински цървули след изречението за народа, за поколението с обувки.
Както и да се казва тази държава на човешкия дух и вселенската истина, докато е на човешкия дух и вселенската истина тази държава, ще бъде Болгария на Бога и на човека небесната музика. На небето и на земята. Защото, ако загуби частица от своята истина, тази друга държава веднага ще загуби името си пред ангелите небесни. Тогава, каквото и да прави тази бивша държава, не представлява нищо повече от бостънско плашило. След това, където и да бъде направена тази нова държава на духа човешки между човеци, ще бъде център на суверен за бивша България, ако загуби светилника от предишния ден. Ден първи за новата райска градина на Бога. Тогава, излъжеш ли Болгария, отиваш под черното слънце на твоята си държава. Излъжеш ли българин или българка, по същия начин. Защото, суверен е нова религия, суверен на духовния подвиг, суверен към превъзходното битие. За теб, А, Р, Х, Е, А, О, Р, Г.